Здравейте, в първия ден на месец февруари. Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Военен преврат събуди Мямар. Гражданският лидер Аун Сан Су Чи и водещи лидери на управляващата партия бяха арестувани. Властта премина в ръцете на командващия армията и беше обявено извънредно положение за една година. Какво се случи в малката държава и защо Съединените щати веднага реагираха на събитията, вижте в материала на Мартин Гицов. Прекъснати са мобилният интернет и телефоните в големите градове. Войници патрулират по улиците на столицата на Ипидо и най-големия град Янгон. Хората се запасяват с продукти от първа необходимост и теглят пари от банкоматите. Някои от машините не работят, банките остават затворени. В страната е обявено извънредно положение. Извънредното положение е в сила в цялата страна с продължителност една година от датата на обявяване на настоящата заповед в съответствие с Конституцията от 2008 година. Конфликтът възникна след изборите на 8 ноември, втори след края на военното управление през 2011. Вотът спечели убедително Националната лига за демокрация, но военните оспориха резултата и поискаха отлагане на насрочената за днес първа сесия на новоизбраната долна камара на парламента. Аун Сан Су Чи прекара близо 15 години под домашен арест и за мнозина беше символ на борбата за човешки права. През 1991 тя получи Нобелова награда за мир. През 2015 нейната партия спечели първите свободни избори от четвърт век. Международната репутация на Аун Сан Су Чи обаче пострада заради репресиите срещу мюсюлманското малцинство рохинги и нежеланието й да осъди действията на армията. Хиляди рохинги избягаха в Бангладеш през 2017. Лидерът на рохингите днес призова международната общност да възстанови демокрацията в Миянмар на всяка цена. Вашингтон се обяви против всеки опит за промяна в резултата от последните избори. ООН призова армията да уважи волята на народа. Евросъюзът поиска незабавно и безусловно освобождаване на всички задържани. Продължаваме и с другите важни събития от деня, събрани от Светелина Йорданова. Вижте ги. Руската прокуратура подкрепи искането на Федералната служба по изпълнение на наказанията за превръщане условната присъда на Алексей Навални в ефективна. Критикът на Кремъл е в предварителния арест за 30 дни по обвинение, че е нарушил условията на гаранцията. Той рискува 3,5 години зад решетките. Повече от 5300 души бяха арестувани в цяла Русия при неделните протести за неговото освобождаване. Евросъюзът и Съединените щати осъдиха използването на прекомерна сила срещу протестиращите. Държавният секретар Антони Блинкен призова за освобождаване на задържаните опозиционери. Москва отхвърли призивите на Вашингтон и заяви, че организацията на Навални се е доказала като чуждестранен агент с призивите към американския президент за санкции срещу Русия. Щабът на опозиционния лидер призова за нови протести във вторник. От днес маските са задължителни на летищата в Германия. Във Франкфурт полицията проверяваше за спазването на новото изискване. Пътниците на борда също са задължени да носят маски по време на излитане и кацане в Федералната република. Те трябва да попълват и декларации на влизане в страната, заедно с представяне на отрицателния PCR тест. Проверките на тези документи се правят още при кацане, преди граничния и паспортен контрол. Музеите на Ватикана и Колизеумът отварят врати от днес заради общото отслабване на мерките срещу разпространението на COVID-19 в Италия. Прочутите музеи останаха без посетители 88 дни, а Колизеума 56 дни. Отварянето им става при нови правила и намалено работно време. Посещенията стават само с предварителна онлайн резервация, след измерване на температурата и при спазване на необходимите безопасни разстояния между хората. Във Ватиканските музеи се намират много шедьоври на световното изкуство. Преди пандемията през 2019 те са били посетени от 7 милиона души. Властите намалиха ограниченията в 15 от 20-те области на Италия. В тях е разрешено ресторантите и баровете да работят до 18 часа. Останалите 5 области остават червени зони.
Компанията AstraZeneca ще осигури доставки от допълнителни 9 милиона дози ваксини до месец март. Стана ясно след като в последните дни в Европа имаше сериозни критики за програмата за доставки в Съюза. Какво се случва всъщност за политика, бизнес или здраве става дума? Ще говорим сега с Аделина Марини, която следи темата отблизо и в детайли. Здравейте, Аделина. В последните дни станахме свидетели на политически спорове на върха на Европейския съюз за доставките на ваксини. Особено напрежение предизвика временното решение за въвеждане на забрана за доставки в Северна Ирландия. Остава впечатлението, че нещо не е съвсем както трябва. Добър ден. Има доста напрегнати дни, особено от началото на годината, ако всъщност тръгнем от там, защото ситуацията, в която се намираме сега, не започна вчера или в петък, както имаме усещането. Започна още в началото на годината, когато имаше, вече беше ясно, че има ваксини, когато тръгнаха доставките и стана ясно, че някои страни членки и особено Германия са се опитвали извън обществената поръчка, която Европейската комисия проведе да поръча допълнителни количества. До ситуацията с AstraZeneca се стигна по много причини. Основно в конкретния случай е, че компанията изглежда се е опитвала да профитира на гърба на договора, който има с Европейската комисия. Сега тук може би в началото да кажем веднага, че Европейската комисия направи няколко много големи грешки и първата е, че изостави прозрачността като основен принцип в Европейския съюз. Ако много по-рано беше дала ясно да се разбере за какво точно става дума, кои страни членки, колко, как, изобщо чисто комуникационно, ако ни беше станало ясно какво точно става, може би нямаше да се получи толкова голям скандал. Но така или иначе, развръзката, до която се стигне, и всъщност преобладаващото мнение в Европейския съюз и извън него е, че това е много голям провал на Европейската комисия, аз лично не споделям това мнение и мисля, че въпреки многото грешки, които бяха направени, в точно конкретния случай и инструментите, които комисията употреби, за да принуди AstraZeneca да спазва договорените ангажименти, беше добър ход, който мисля, че и доведе до добри резултати в крайна сметка. Извинявай, под натиск на Еврокомисията AstraZeneca публикува договорите за доставка. Има ли нещо, което прави впечатление в тях? Смятате ли, че наистина има приоритет за някои страни? Някои се опасяват, че Великобритания, примерно, е в привилегирована позиция като родина на европейските ваксини? Не, няма, поне в този договор няма записано условие, при което в случай, че някоя страна с приоритет има повече нужди, тогава Европейския съюз остава на заден план. Не. В договора, независимо, че конкретните числа са затъмнени, се вижда каква е схемата. AstraZeneca е поела ангажимент по милион ваксини месечно. Това означава, че тя е поела много твърд и конкретен ангажимент за точните числа. Тези числа, между другото, чисто цифрово беше заобиколено от това почерняне и стана ясно какви са те. Така че AstraZeneca е поела съвсем твърд ангажимент, който е безусловен. Тоест няма условие да се обслужва друга страна за сметка на Европейския съюз. Друго нещо, което прави впечатление в този договор е, че за целите на договора Великобритания и по-скоро производствените мощности на AstraZeneca на територията на Великобритания се възприемат като част от Европейския съюз, независимо, че Великобритания не е вече членка на Съюза. И точно това беше според мен може би най-важният елемент, който обори твърдението на шефа на AstraZeneca, че всъщност ваксините, произведени в Великобритания, се полагат на Великобритания и компанията няма ангажимент да ги доставя в Европейския съюз. Тоест, за мен това беше една от най-важните клаузи. Да. Но добре, как обясняваме тогава факта, че страни като Израел и Великобритания, например, които са извън Европейския съюз, са сред най-напред стигнали в вакцинирането?
Да ви кажа, аз съм много голям противник на това да се сравнява Европейския съюз като такъв с отделни страни, тъй като Европейския съюз не е държава. Нито е унитарна, при която централизирано се взимат решения и се спускат надолу по веригата, нито е федерация, независимо, че в някои аспекти прилича на федерация. Европейския съюз е съюз на държави, които в определени сфери имат малко повече споделен суверенитет, в други нямат. В здравната сфера ситуацията е много сложна и всъщност мисля, че това е най-големия проблем, с който мнозина се затрудняват да разберат. От една страна, доставките на ваксина, на ваксини и така наречените отворени граници минават под свободата на движение на стоки. Една от най-развитите от четирите свободи на Европейския съюз. И в договарянето на доставките на ваксини Европейската комисия упражнява своите най-пълноценни правомощия, така да се каже. Тя е най-силна в това. Тоест, страните членки чрез европейските договори са овластили комисията да изпълнява тези компетентности. Но, когато става дума за здравни системи, как тези ваксини да се разпределят, за кого приоритетно, кои марки и така нататък, това е изцяло в компетенциите на страните членки. И мисля, че тук в това как точно си сътрудничат тези две компетенции, се получава объркването. И според мен се получи едно натрупване на провали, така да го наречем, макар че то е може би малко пресилено, но натрупване на фрустрация заради това, че имаме различни нива и различни теми. От една страна, не всички страни членки се организираха добре. Страните членки са тези, т.е. правителствата, националните правителства са тези, които поръчаха колко точно ваксини им трябват и от коя марка предпочитат. Европейската комисия пък е тази, която трябваше да договори количествата и цените и така нататък. Така че според мен се получава едно много смесване на отговорности, но в крайна сметка Европейската комисия излиза като главния виновник и като пешкира, с който всички ще се изпърят ръце. Да, разбираемо, това е една напълно нова ситуация, включително за Европейската комисия и институции. Световната здравна организация обаче критикува Европейския съюз, че контролира експорта на ваксините, произвеждани в Съюза, и каза, че така има риск от удължаване на пандемията, защото други държави нямат достъп до тях. Разбираемо е това притеснение, но все пак мисля, че е важно да отново да направим разлика между чистото възприятие на ваксината като стока за търговия и нейната функция като спасяваща човешки живот и в крайна сметка имаща и доста по-широките последици от това най-накрая да заживеем нормално отново, икономиките ни да се възстановят и така нататък. Разбира се, Световната здравна организация има своите аргументи, но Европейския съюз като такъв и абсолютно правно обосновано също има основание да ограничи. Значи, това решение на комисията от онзи ден за ограничаване на износа, то не е за ограничаване на износа по принцип, а става дума за да се получават пълномощия за износ. Тоест, ако до нивото, което е нужно на Европейския съюз. Значи доставките, които са нужни на Европейския съюз, всичко произведено над тези бройки може да бъде изнасяно. Тоест Европейския съюз не налага забрана персе. Европейския съюз само налага ограничение, колкото да посрещне търсенето в самия съюз. Отделно от това, мисля, че е редно тук да кажем, че отделно от това Европейския съюз не се затваря изцяло. В това решение не покрива страните от близкото съседство, Западните Балкани, от източното партньорство, средиземноморските държави. Те ще получават ваксини, произведени в Европейския съюз. И все пак, не е ли малко притеснително, че примерно една малко по-малка и по-бедна страна, като Молдова, например, не е получила още нито една ваксина? Това не подлага ли всъщност така на риск изобщо това, че може да овладем този вирус и разпространението му? Не знам каква е ситуацията на Молдова, но Молдова е една от страните, за които ограничението за износ не важи.
Тоест, в мига, в който има достатъчно ваксини и Молдова ще получи. В крайна сметка, тук не можем да изведем само Молдова не е получила, защото много страни членки също не са получили достатъчно. Така че, как точно функционира пътя от производителите в Европейския съюз към страните извън него, за съжаление не съм наясно с този въпрос, но чисто правно Молдова би трябвало да има достъп до тези ваксини. Колко точно и как е поръчено и как това функционира, за съжаление нямам представа. Слушайки и гледайки всичко, което се случва в последните дни, съм сигурна, че гражданите по някакъв начин си задават въпроса за политика, за бизнес или в крайна сметка за здраве става дума, за ангажименти към избирателите на политиците. Много смесено изглежда тази тема. Сигурно ще прозвучи малко като опит за измъкване. Има от всичко по-малко, тъй като темата е изключително чувствителна, политически, икономически също така. А освен това, не може да се отрече, че за малкото компании, които успяха да разработят сравнително бързо ваксини, това са и доста добри бизнес възможности. И тъй като за първи път се сблъскаме с нещо толкова мащабно, което в крайна сметка не е регулирано. Това, което Европейския съюз направи, като договори ваксините с различни компании, беше изрично да напише в договорите, и това се вижда и в договора с AstraZeneca. Например, че производителите не могат да продават тези ваксини на Европейския съюз с печалба. В замяна Европейската комисия предложи на производителите да ги финансира предварително, за да си изградят нови производствени мощности, защото тук говорим за произвеждането на огромни количества. Това не е както до сега, например, да произвеждат всички останали ваксини, които вече десетилетия наред ползваме и процеса на вакциниране е малко или много нормализиран. Тук имаме нужда от едно рязко, огромно количество, което на секундата да бъде налично. Така че има го и бизнес елемента тук. Да. А оттам нататък политика и бизнес как ще сработят вече е друг въпрос. Благодаря за вашия експертен коментар. Тази сутрин посолството на България при Светия престол и при Малтийски орден отбелязаха днешния ден на признателност към жертвите на комунистическия режим. В римската базилика Сан Бартоломео Лизола беше отслужена за упокойна литургия в памет на репресираните. С поклон към тях ви казваме довиждане и ние до утре по същото време. Останете сега в България в 60 минути.